беше. Мечо, що имаш кафяво покръстата? Голямо шоколад. Да. Що така мирише? Добре, дай да я видим сега. Оп! Ям добре ли е така? Малко майче е широчка. Чакай, да стигна малко. Трябва да я вържиш, да я развъртиш с нос към вълните, към вятъра и да я вържиш за десния борт някакси. Макар че си няма да можеш да вържиш за десния борт. Що на кърмата, нали има въже? Няма въже на кърмата. Има за грочкота. Няма грочкота тази лодка. Тя е само с дебла. На какво фащаш талията, бе, човек? То е махнато това, то си стои в комплекта й. Ще я вържиш за носа и това е, няма как. Добре, ставай така, да, ставай така. Вържи за носа, брат ми, това е. Ама така, че като завърти да не ни удра, евентуално. Нема, това е далеч. Да видим сега. Ние малко сме приспособили. Така тясно ли ти е? Сигурен ли си? На деня плана за... Нека да стягаме, да не направим беда. Ама да не ти пак стяга много. Нека стяга. Дявам. Добре ли? Добре. Наместили сме Важно я. да не падне. Добре, дявам. Добре. Важното и на теб да ти е удобно все пак. Включвай и кажи къде се голи, да кажеш. Какво казваш? Готов си. А тя е включена. Добре. Няма голи качи. Жалко. Събличи се! Ай. Весо! Не може ли кърмата да я вържиш отзад за тия пишки, дето стои рули на тег, бе, с едно малко въженце? Така. Значи, вържи основно носа, а кърмата само е фиксира с едно измислено въже за това. За пишката на руля. Пишката. Браво. Леле, майко, пишката. Капитане, какво правим? Всички чаши зад борда. Почваме. Мисли звук. Да. Да ви предупредя. Снимам ви, внимавайте. Всичко, което кажете, ще може да се използва срещу вас. Кажи ми нещо другото лодка. Коя друга лодка? За Боряна ли? Боряна? Биби. Тя е много красива. Каза Боряна и е много красива. Така ли? А- Искате Бояна на тази лодка. Интересно съвпадение. А как ще го вземем? Да. Една палавница, бях влюбен в нея и кръстих лодката Само си. една. На нея кръстих. Ние сме Бояни. Така е. Ама ще му да специално. Веско, добре, аз ще после Няма не специално Братов, Бояна. нали? Да, може. Ама гледай, то така ще ходи на изваждане. превърти го някакси така, че да не... Ама трябва да е по-близо. Да си по-близо, да не товариме котвата. Да си по-близо до джонката, да не товариме котвата. Колкото си по... Там е по... Добре. 2 метра отнадре. Хубаво. Добре. Yes, sir. Да. Сега прибираме, брат ми. Приготви и другото гребелце да го качим. Случи с пръст, защото като сочат три. Не показвах нещо. Знам какво показваш. Сочат 4. Я посочи къде е там. Там. Боряна,
Имаше една капитанка Каприева, си беше паднала на путката. И отива. И случайно имахме един доктор-гинеколог и тя лежи в кабината и вика... и доктор вика, поти стена, вика. И тя вика, паднах. Обирам. Ма отпусни кърмата малко. Обирам. Обирай, тук има лук. Обирам. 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 Още. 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 Върху ти прецени сега. Добре ли е така? Остави го. Да, трябва. Трябва, да. И лежи капитанката, болна легнала, и идва гинеколога. И вика, какво ти стана, бе, Танче? И тя вика, Убирай. Обирай още. паднах, вика, и се удари. Обирай. Аз обирам. С две гаджета пред мен се разсева. Виноват. Тук съм. Отпускай. Отпускам. Отпускай. Отпускам. Отпускай. Отпускам. Отпускай. Отпускам. Още. Отпускам. Това е уникална маневра. Стига. Задържам. Така остават. Оставам така. Сега ветрилата вирвам. Три пъти го режем, вика се късо. Отрежи го още веднъж и си го заври в газа. И още. Отпускам. Пак ще така. Пръст. Отпускай. Пускам. Още. Пускам. Още. Пускам. Още. Пускам. Пускай. Пускам кърпа. Пускай. И я дърпа. Давай сега. Какво дава? Така остава. Оставаме така. Сега се фащаме и дигаме. Сега. И какво става, вика, бе, Танче? Къде се удари? И тя. Там. Добре. Така, тате. Какво значи това? Малко мято ще го трябва. Абе, тия чаши постоянно се бутаме в чаши, бе. Ироните е там. Пълна ли е тази чаша? Нанижи бушфрика. Нанижиш бушфрика. Ясно. Значи имаме маневра по отплаване. Всички чаши се прибират, ала баба, да не стават грешки, защото може да бутнем нещо. Прибираме тията. Прибирате излишните храни, легалки по борда, пинцети, червила и други. Гримове. Диана, разпърши. Започни да дърпаш поред въжето. Имаше... Едно само без да ги развърши, чупни леко да ги кладеш. Филип трябва да се вземе с това. Трябва да си... Дай ще дигаме двамата видео. Тук ми трябва да се... Значи двамата се нарежете. Давам старт на действието. Дай ми в ръката. Почни. Провери кое въже за кое. Имаш ли някакъв? Това ти трябва да го вдигаш, защото си сила. Ако можеш да се освободим всичко. Така, единия фаща гафел гардела, другия... Така, Филип, хвани си едното въже. Аз ще казвам. Кажи им кой е ъгъла. Гафел гардел. Значи трябва да го направите под ъгъл. Иначе няма да могат да го дигнете. Дигай, брат ми. Аз кое си? Ти си пръв. Давай. Не, Филип е първо. Филип, давай. Правилно се държи. Давай, да. Оп, размотайте го другото. Ника. Вира.
Давай, двамата. Раз, два. Не, но толкова бързо. Сега брат ми повече. Давай. Дай. Много натиска. Дай. Грочкото освободен ли е? Да. Си грочкота. Ветрени го малко. Безветрено. Освободи целият грочкото, го освободи. Дай. Айде сега Филип. Филип е напари още. Да, стой. Това още трябва да напълня. Аз тук много плавам. Трябва още малко. Филип отпуска. Отпусти Филип е малко. Айде брат ми, давай. Още Това ли ти отпусни. е обезветреното? Ние сме Филип още да отпусне. Дай брат ми. Дигай. Сега е Филип наред. Давай. Дай, дигай колкото може. Оп. Още малко. Това е. Връзвай. Връзвайте. Не ли натиска вятъра, капитане? Натискай. Котвите могат да издържат. В момента ни идва някакъв бак, шляк, ветрилата са на фордавите. Цъцък. Така. Така, аз дигам стаксела. Аз трябва да се преварам. Добре, да. Как се тиска и да малко? Съвсем ли? Отпуснете стаксел в школата. Так се опусни. Так се отпуснат. Виж къде минава. Филип ще да го развържиш там, да? Пускам стаксел. Още ли искаш так? Ами, трябва ми целия стаксел. Какъв курс? Мата пуе. Ай, дърпни си. Ай, сега е право. Сега ти мога да го дърпиш сега. Това е. Нещо е такова. Супер се малко, ама. Добре, ние даже леко крем правим. Добре. Чакай, пускам малко, дай сега. Пале. Тук. Лодката иска да тръгва. Как изглежда? Всички кораби искат да излязат или на брега, или да отидат на дъното. И тия главанаци и моряците се борят постоянно с това. Не, слушам заповеди. Филип, отиди отзада на задния кнехт. Не. Няма да тръгваме. Нали сваляме жените и децата и заминаваме? А? Първо ги сваляме. Няма как ще се оправим с курсовия кнехт тук с бушприт. Аз ще се оправя. Добре, давай, ти си. Ти ще ми помагаш. Окей. Оп, стой! Свободен. Така. Никак няма да може да се оправим. Както е вързано въжето така. Как го е бързо? Какво искаш да кажеш? Опа. Това въже минава долу-долу. Какво искаш да кажеш? Капитане, това въже трябва да ни дойде на левия борт. Долу е на левия борт. Момент си на левия борт. Именно, тук трябва да... Долу е. Не, бе. В момента бързам на кнехта, нали? Ти го бърза на кнехта. Ма то трябва... Дингито в момента е по носа и в ляво. Трябва да мине под лодката. Може би ще наложи да... Да си свалиме стаксел, бушприте, в момента ти става. Много дебела работа. Много дебела работа. Капитане, Ой! имаме една маневра. Значи това въже трябва да дойде на левия борт. Да, това значи, че тук трябва да преодолеем бушприта
и евентуално да свалиме с таксила, да извадиме бушприт и да го прекараме отдолу. И въобще тук минава въжето през средата на лодката. Как ще го направим? Имаме ли някъде връзка на котвеното въже? Не виждам да има такова. Наблизо, към кармата. Да, към кармата има. Добре, значи правиме така. Изтегляме се към кармата, там един държи, а ти отвръзваш и прекарваш въжето да дойде на този борд. Разбрахме се. Окей, командвай. Сега ще направим прехвърляне. Еми сега, защото нали накрая ще ги стовариме и тръгваме. Чай ще надигам това. Така, точно. Ти си тук да ми помагаш. Идеално. Те там има двама души се. Отбор морят се дигни. Очи не мога. Не мога. Напъни го малко. Не мога, халката ме ограничава. Не мога, не дей. Ние сме готови, кептен. Окей, връзко мога запал. Пускам! Още! Пускам! Ето, много се разтуха. Още! Пускам! Още! Тъкмо ще използваме тази маневра да свалиме. Задържам! Част от екипажа. Атрактивната част. Точно се е обърнал от север и за силия, разбираш ли? Такъв е живот. Вятъра винаги е слаб или силен, но винаги неудобен. Затова е нашата работа, да се борим с него. Това сме ветрохози. Той е Синко. Славе! Използвай кнехта на левия борд да вържиш остатъка от въжето, който отива към брега. Yes. Евала, капитане. Аз се обвършам поле, не знаеш. Важното е въжето да ни дойде извън лодката тук на левия борд. За да отгърмим като... Отгърмим и това вънка съм си убил да знам. Сосбре Кюбек. Слиза ли сега? Какво ще се прави? Че не е хубаво така лодката да... Прекарай от другата страна котвеното въже. Свободно, давай. Прекарай от другата страна на маршата. Давай, дърпай. Давай, прекарам. Чакай, държа котвата. Ти мога да го изтеглиш. Дръж кота. Държа котвата. През кнехта да ти е по-лесно. Вие извън вантите. Това какво е, бе? Това е въжето. Това е друго. Окей. Чакай да помислиме пак. Я виж, така ли? Дай го тук. Давай, така ли съм? Филип, защо натягаш от там? Пусни. Така, добре ли? Капитане, Добре, да. Ама натягай. запираме ли нещо? Затягам, окей. Бери. А вие защо пуснахте от кнехта, пожалуйста? Защото толкова ни е къла. Набираме. Давай. Окей, стига.
Дигай. Дигай. Дигнал съм го. А? Майка. Давай, държи го. Прекарай през крайка. Готово. Хванахте ли? Да, готови сме. Значи сега, в един момент трябва да се откачиме само от тук, разбираш ли каква е системата? Да, бе. И заминаваме. Това ми харесва как седиме на котва и ветрилата са отпадати. Няма друг начин. Трябва да Не. снимаме. Нямаме мотор, не че трябва да снимаме. Как ще откачим иначе да избегаме? Добре, шеф. Окей. Не шеф. Има един шеф на кораба, его е там. Добре, боцмане. Боцмане не може. Боцмане, къде си куче едноко? Тук съм капитане, кензам от високо. Сега ще се слизаме. Сега ще кажа. Да, тук ще слизаме, да. Да, готови ли сте? Да, готови сме. Надя, готови ли сме? Да. Капитане, Той сега така. хубавата част от екипажа е готова за слизане. Избягай от кръвата. И се върви работа. Поне този съд. Следващия път вече ще избягай. Какво прави, капитане? Чакай, не дишай. Абе, дишай, дишай. Да, майче. What are you doing? Вантата. Чакай, не режете вантата или? Може да си отрежи и пишките, ама Корбан Байрам трябва, бе. Не ви даваме. Айде, не ви даваме. Що бе, резана карабина, знаеш колко е готино? Не е отрязване, обрязване, бе, души златни. Обрязване се казва. Обрежение, не е отрежение. Байса, може да взема камерата вече. Взимай. Много благодаря. Няма си да не тя, за да не те спокойно. Аз те предупредих. Да.